Още от древността хората са били обсебени от Луната. Някои дори споделят за времена, преди тя да пристигне на небосклона. Днес искам да ви споделя някои интересни загадки и аномалии около нея, за да видите, че нашият естествен спътник не е чак толкова обикновен. Крие ли тайни, които могат да преобразят разбиранията ни? Нека разберем заедно. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 аномалии, свързани с Луната. Да започваме! Номер 10. Неизвестният произход на Луната. Стартираме с един на пръв поглед обикновен факт, който обаче е достатъчно шокиращ. Скъпи приятели, науката все още няма категоричен отговор за произхода на Луната. Само хипотези. Най-разпространената е, че планета с размерите на Марс се е ударила в ранната Земя и отломки влизат в орбита, като с течение на милиони години се събират чрез гравитацията и оформят Луната. Като доказателство се посочва приблизителния състав на земните и лунните скали. Много важно, думата приблизителен, а не идентичен. Затова друга хипотеза твърди, че Земята и Луната са се образували самостоятелно в различни части на Слънчевата система или космоса и при по-близко преминаване планетата ни я е прихванала с гравитацията си. Следваща и така по-нова теория разказва, че Луната се е сформирала заради някогашното по-бързо въртене на Земята. Така се е отскубнала маса и се е образувал нашия спътник. С Луната обаче има няколко проблема, аномалии и много странни съвпадения, които съвкупно не позволяват една теория за произход да се наложи. Първо, тя е прекалено голяма и прекалено близо за размерите на нашата планета. И ако беше сформирана от отломки, то все пак щеше да има някакви следи от тях в орбита. С тези по-внушителни размери, Луната трудно би била гравитационно пленена. Все пак е пети по размер спътник в Слънчевата система, а всички преди нея са около гигантите Юпитер и Сатурн, които са огромни в сравнение с нашата планета. Друго интересно нещо е, че Луната прави една обиколка около Земята за 27,3 дни, но за горе-долу същото това време лицето и странно се завърта около нас. Тоест, ние виждаме само едната и страна. Тя е заключена в това положение към нас. Отделно, тя е 400 пъти по-малка от Слънцето, но пък се намира точно 400 пъти по-близо до Земята. Именно тези странни съвпадения и игри на природата, така да ги наречем, пораждат по-алтернативни теории за нашия естествен спътник. Нека ги разгледаме. Номер 9. Тъмната страна на Луната. От Земята виждаме само едната страна на Луната. Това е известно на всички и си има логично обяснение. Около осното и въртене. Трябва да спомена, че в науката не се приема Луната да се върти около оста си, ами по-скоро, че тя се върти заедно с Земята. Официално това се нарича синхронно въртене. Но има едно леко разминаване. Поради него и неравномерното й движение по орбитата, можем да наблюдаваме и части от обратната й страна. Така че виждаме не 50%, а 60% от Луната, като 40% наистина остават скрити. Конспиративните теории разказват, че именно от другата страна на нашия спътник се случват така по-скритите неща. И това е подсилено от факта, че имаме прекалено малко снимки или видеоматериали оттам. Ето така изглежда далечната или тъмната й страна, а екипажът на Аполо 8 са първите хора, които я виждат с очите си през далечната 1968. Тази липса на кадри поражда идеи, че там, например, има тайни бази, останки от древни цивилизации и какво ли още не. През юни тази година китайците успешно се приземиха от далечната страна на Луната, както е по-правилно да се каже. Те събраха около 4 кг материал, който ще изследват. Да видим какво ще излезе. Можете да подкрепите мен и канала ми, като пазарувате с ето този линк от Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е.
Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardas си остава The Clashers. Номер 8. Загадката 400. Средно дистанцията между Луната и Земята е 384 000 км и тя е около 3,7 пъти по-малка от Земята в диаметър. По-интересен обаче определено е фактът, че по размер е около 400 пъти по-малка от Слънцето, но пък се намира 400 пъти по-близо до нас. Именно това позволява перфектното застъпване при слънчевите затъмнения. Това заедно с факта, че е доста голяма за естествен спътник на планета с размерите на Земята, предизвикват въображението и накланят към така по-алтернативни теории. Една от тях е, че Луната е донесена в нашата орбита или пък изградена там изкуствено по този начин, тъй като шансът за тези съвпадения е направо нищожен. Друг интересен факт е, че Луната се отдалечава от Земята с 3,8 см на година. Може да ви се стори малко, но след няколко хиляди години, живот и здраве, няма да можем да наблюдаваме пълни слънчеви затъмнения. Номер 7. Куха ли е Луната? Забелязали ли сте, че кратерите на Луната са горе-долу с една и съща дълбочина, независимо колко са широки? Те са като плитки чинии за хранене. Не трябва ли по-големите да са и по-дълбоки? Особено след като там няма атмосфера, която да раздуха праха и пясъка и да ги запълва. Сякаш има някаква метална обвивка, която е посипана с скали и пясък. Това поражда една от най-разпространените и вълнуващи теории, че цялата Луна всъщност е куха и в нея се помещава мащабна база. Най-интересното е, че тази теория отчасти се потвърждава и от екипа на Аполо 12. След връщането си в командния модул, астронавтите освобождават лунния, който се сблъсква с повърхността на нашия спътник. Тогава сейзмичните уреди показват нещо крайно необичайно. Луната зазвънява като камбана, до сущ все едно е куха, а този резонанс продължава около час. По време на Аполо 13 същия този експеримент е повторен, но с по-голям модул. И тогава Луната отново звъни за по-дълго време. Така двама съветски астронавти предлагат нещо нечувано, че дори направо лудо. Те казват, че Луната е не само куха, но е и космически кораб, поставен в орбитата на Земята. Знам, звучи налудничаво, но тази теория си има страшно много поддръжници. Номер 6. Тунели на Луната. Наскоро от НАСА оповестиха, че са засекли тунели на Луната, които биха били послужили за изграждането на подземни бази. Те водят дълбоко под повърхността на нашия спътник, като се предполага, че са се образували от течаща лава във времена, в които на Луната все още е имало вулканична активност. Открити са след проучването на снимки от Луната, на които ясно се виждат дупки и пропадания. По-задълбоченото изследване показало, че те са входове на естествени тунели и светлосенките ясно го показват. Намират се около екватора и са поне 200 на брой, но има и още в района на Северния полюс. В НАСА предполагат, че в по-дълбоките части на тунелите може да се крие много вода под формата на лед, която би била от голяма полза за бъдещи мисии. Откритието е потвърдено и от японски учени, които добавили, че на Луната, освен тези тунели, под повърхността има и огромни кухини, както и естествени пещери. Някои от тях, скъпи приятели, може да са дълги около километър. Дали обаче са подходящи за живот, все още не се знае. В средата сме. Давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още по-интересните аномалии, свързани с Луната. Номер 5. Винаги ли сме имали Луна? Много древни култури говорят за Луната, като някои дори я обожествяват. Колкото по-назад във времето се пренасеме обаче, толкова по-странни стават сведенията за нея.
Ако се върнем в зората на цивилизацията, при шумерите, ще открием текстове, които разказват за времена преди Луната да пристигне. Древни гърци и римляни говорят за странна група от хора, които твърдят, че са живели в Аркадия преди да има Луна на небесата. Те се наричат Проселенос, което се превежда като преди Луната. От другия край на света, древните култури на Боливия и Перу също споменават, че Луната е пристигнала преди около 13 000 години. В Африка пък има зулу племена, които споделят легенди, че Луната е дошла в миналото и, забележете, е куха. Откъде на къде африкански племена ще си говорят за куха Луна? Много странни съвпадения от различни краища на света, не мислите ли? Интересно е как историите на групи от хора, които нямат допир едни с други и дори са на хиляди километри, се препокриват. Номер 4. Влияе ли Луната на Земята? Всички знаем, че нашият естествен спътник е главната причина за приливите и отливите на океаните, благодарение на гравитационните си сили, които казано просто дърпат водата към нея. Може ли обаче Луната да оказва много по-голямо влияние, отколкото предполагаме, дори и върху климата ни? Има сведения за някои племена, които вярват, че климатът на Земята преди Луната е бил много по-различен от днешния. Атмосферата е била покрита от гъста мъгла и пара и е нямало сезони, а Слънцето едва се виждало. Науката днес показва, че Луната наистина стабилизира климата на Земята. Наистина, без нея, оста на въртене би била колеблива, което ще рече непредвидими сезони и много по-екстремно време. Това значително би затруднило живота, че дори и появата му. Заради гравитацията на Луната, сега оста ни е с наклон 23,5 градуса, но ако спътникът ни изчезне, то оста на Земята ще играе и ще се движи в диапазон между 10 и 45 градуса, което ще превърне планетата ни в мъртъв леден свят. Легендите на племената разказват още, че когато Луната е била поставена в орбитата на Земята, цялата тази пара пада като дъжд и така се стигнало до велико наводнение. Познато ли ви е? Да, става въпрос за библейския потоп. Историите за него присъстват в почти всички култури на планетата и са доста сходни. Дали пак е съвпадение? Номер 3. Има ли вода на Луната? Очевидният отговор на този въпрос е не. Особено след като през деня, който между другото трае 2 седмици на нашия спътник, температурата на повърхността достига до около 120 градуса по Целзий. Ново изследване обаче сочи, че там горе има много вода. Тя се криела в микроскопични маниста в лунната почва, които наскоро учени от Китай открили. Предполага се, че складираната по този начин вода е приблизително 298 милиарда тона. На 17 март 1971 се случва нещо странно. На Луната се появява облак от пара, който покрил 150 квадратни километра и е стоял цели 14 часа преди да изчезне. Ситуацията е документирана от програмата Аполо 14. Интересното е, че подобни аномалии са наблюдавани в кратера Платон, а следи от камъни, които мистериозно се движат, също са налични на много места, включително и на такива с нагорнище. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми. Ако се интересувате от космоса, в топ мистериите на Вселената ще откриете още много невероятни неща. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Номер 2. Луната е ударена през 12 век. На 18 юни 1178 година, около час след зале Слънце, петима монаси от Южна Англия наблюдавали странно явление. Ето какво пише един от тях.
От средата на лунния рок внезапно изскочи пламтящ факел, пръскащ във всички посоки огън, горещи въглени и искри на голямо разстояние. Луната се гърчеше като от болка и потрепваше като ранена змия. Историята им обаче потънала в забвение, докато един съвременен учен не се натъкнал на ръкописа. Той прегледал снимки на обратната страна на нашия спътник и открил, че около кратера Джордано Бруно няма прах и следователно той е резултат от падналия преди 8-9 века метеорит. Реално, още от древността на Луната са наблюдавани и много други аномалии, като най-интересни от всички са светлините. Дори от НАСА споделят, че до 1967 са наблюдавани 570 проблясъка на Луната, които никой не може да обясни категорично. Номер 1. Странни структури на Луната. Наскоро китайският апарат Юто 2 откри полупрозрачни стъклени сфери на далечната страна на Луната, които в науката са наричани глобули. Топчетата с диаметър между 1,5 и 2,5 см и са се образували от паднали наскоро, от космическа гледна точка, метеорити. В по-ранните мисии до Луната обаче има някои интересни снимки. Като например ето тази, показваща опити да се скрият големи части от Луната, за които се предполага, че са видими структури. Дори след първото ни кацане на Луната, третият от екипа на Аполо 11 споделя така завуалирано, че на Луната има нещо. Явище през конференцията след кацането. Изглеждат ли ви щастливи тези мъже, че са направили нещо велико, че променят историята? Или са по-скоро потиснати да не споделят? Чуйте отказ. It's a beginning of a new age. Забелязахте ли как гледа надолу? Сякаш му се иска да каже нещо повече, но не може. Пишете ми, моля ви се, един коментар, дали вие вярвате, че Луната е с неестествен произход. Но преди това, чуйте един цитат от Робин Бред, който работи за НАСА. Много по-лесно е да се обясни несъществуването на Луната, отколкото нейното съществуване. Хаштаг бонус. Астронавт разкрива тайна за НЛО. Въпреки официалната позиция на НАСА, че на Луната няма нищо свръхестествено, астронавтът Едгар Мичел от мисията Аполо 14, който е шестият човек стъпил на нашия спътник, твърди обратното. Според него там не само има извънземни, но и те предотвратили ядрена война между Съединените щати и Съветския съюз, за да предпазят човечеството от самоунищожение. Според Мичел, извънземни кораби са дезактивирали ядрените ракети и са ги свалили на Тихия океан. Той започва да изнася тази информация 2 години след кацането си на Луната, което, разбира се, му коства и позицията в НАСА. Едгар Мичел умира през 2016 на 85 годишна възраст и до края на живота си твърди, че има извънземни и че те бдят над земята и пазят хората от самоунищожение. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, от кръгчето с нашата снимка е ето тук, пък ако ви се гледат други интересни видеа, цъкайте бързо някъде е ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!